Значи, правилата за успешен бизнес, които прилагаме, на първо място да си фокусиран и концентриран в това, което правиш, да знаеш къде отиваш и какво искаш да постигнеш, да подбереш добър екип и да го мотивираш, за да е винаги в кондиция и да следва целите на компанията. Също да следиш постоянно резултатите, как се справяш и каквото е необходимо да коригираш на време. Това са нещата, които прилагаме и ние и смятаме, че ни носят положителен резултат.